защото започнах много често да припадам в седмицата, може би 3-4 пъти. И аз като припаднах, задължително седех по 10 дни в болницата на системи. Както си легнах да спа, пак ми стана лошо така. Получих пак тия припадъци, които бяха много тежки за мен. И не знам колко време съм била в кома, не мога да кажа нищо. Но докторите тогава казаха на майка ми, че докато изтече банката с системата в ръката ми, ако не се събуда, да се подготви за най-лошото. Осъзнаха, че аз съм станала и аз съм ги извикала, за да помогнат на майка ми. И само казаха на майка ми, че аз съм яла с Бог от една паничка. А направо дойде и ми каза на ухо: аз да не се притеснявам, че операция няма да има. Как повярвахте? Как се срещнахте? И какво е за вас християнското семейство? Кой те накара добре, когато видя Павлина, примерно... Това са 3 въпроса. Събирам ги в един обаче. Те са подточки на нещата, разбираш? Добре. Нали, казвам семейство и давам ти подточките на нещата, нали, да се замислите, нали. Докато говоря, знам, че ще формирате веднага отговори на нещата, нали. Нали, как се срещнахте, как приехте Исус за Спасител, как се посветихте в Бога. Нали, знаеме, че не всичко е понякога розово, добре, нали, подредено, минаваме бури като семейства. Какво правите във вашите бури, как стоите пред Бога, нали? Когато, примерно, единият умалее, как другия го повдига, какво става, нали, тези такива неща, нали, да насърчиме хората, чудесата във вашия живот, да разкажете, нали. Чувствам се малко като на интервю. Да. Аз така искам да го направя, да. Все още не са. Сега не мога да избягате, защото хората гледат вече край. Сега аз почвам, защото аз като дойда на лайв при вас, вие готови сте сериозни въпроси. Особено Павлина е готова винаги да зарежда, да стреля. И аз съм, нали, сега съм наред. Сега ти си връщаш жеста, няма проблем. Стреляй. Не съм почнал, сега закусвам. Давай. Добре, ще започна аз. Значи аз съм повярвала в Бог, може би от 2 клас. Била съм в пансион, защото майка ни отгледала сама. Тя останала на 25-6 години сама, разделили се с баща ми. И жената трябваше просто да ходи да работи. Много хора знаете за той цех Кремиковци. Тя ходеше там на смена и просто нямаше как да ни отделя толкова много време. И аз оттам с моите ученички, с моите приятелки се събирахме всяка сутрин и всяка вечер да се молиме. Без значение, че нищо не разбирах от тая работа. Какво правам? И така продължихме до завършването ни на 7 клас. Всяка вечер. След това, след като завършихме там, защото училището ни беше само до 7 клас, аз продължих да ходя на църква, но вече в нашото село. И всеки път в неделя аз излизах и не давах обяснение къде отивам. А майка ми много се дразнеше на това, че аз бех много проблемно дете, между другото. Не, истина. Добре си е бил примерно, сигурно предполагам. Аз като излезнах и след 15 минути вече съм направила някой проблем. Не, така си беше истина. Не, така си беше истина. Истина е.
И в същото време, след, значи в трети или четвърти клас, ми откриха болестта епилепсия. В училище, докато бях още, ми стана лошо по време на физкултура. Откараха ме, понеже в пансиона, в който учих, беше в село Буново и в най-близката болница, която ме закараха, беше Пирдоп. И там ми намериха тая диагноза епилепсия, с която много така ме тормозеше, много ме мъчеше. И с тая болест бях, може би, до завършването на 7-ми клас. Може би 8-ми да е било. Даже 8-ми клас не съм го изкарала точно поради тая причина. Защото започнах много често да припадам в седмицата, може би 3-4 пъти. И аз като припаднах, задължително седех по 10 дни в болницата на системи и така нататък. Но да благодаря на Бога, защото Бог се прослави в живота ми. Тогава докторите казаха на майка ми, че трябвало да се омъжа, за да го премина това. За да го израснали. Техни си неща там, докторски работи. Но майка ми не беше съгласна с това. Тя не го прием. Майка ми каза, защото тя обещава, че аз докато не се излекувам, тя няма да позволи аз да се омъжа. И една вечер, както си легнах да спа, пак ми стана лошо така. Получих пак тия припадъци, които бяха много тежки за мен. И не знам колко време съм била в кома, не мога да кажа нищо. Но докторите тогава казаха на майка ми, че докато изтече банката с системата в ръката ми, ако не се събуда, да се подготви за най-лошото. Но аз благодаря на Бог, защото Бог тогава показа милост към мен. Тогава Бог дойде до леглото ми, положи ръката си върху мен, каза ми да стана, да сваля системите от мен, да отида на прозореца, да си поема въздух, защото много време съм спала. Алелуя, Боже. И в този момент той ми каза това и просто изчезна. Аз станах и направих това, което ми каза. Отворих си очите и погледнах майка ми, че стои на прозореца и плаче. И аз станах толкова бодра, изпълнена със сила. Бях до такава степен заредена, че просто имах чувство, че съм спала само една вечер. И съм се наспала. И в момента, в който съм застанала до майка ми, на нея стана зле. Тогава аз отидох, извиках доктори да й дадат първа помощ. И за моментите не се осъзнаха какво се случва. И после вече те се осъзнават и се осъзнаха, че аз съм станала и аз съм ги извикала, за да помогнат на майка ми. И само казаха на майка ми, че аз съм яла с Бог от една паничка. Че аз съм била на ръба. Една седмица след това ни изписаха от болницата и ми дадоха някакви лекарства преспивателни.
които се казват фенобарбитал. От тях като пиеш едно и можеш да спиш 24 часа без да се събудиш. Записаха ми час на следващия месец да отида отново на скенер. И ако, понеже те откриваха някакво петно в главата ми и казваха, че това се маха само оперативно. И трябвало да сложат чипли, не знам какво, за да стане някаква връзка, за да може мозъка ми да функционира правилно. И майка ми беше съгласна на това, макар че се двумеше, но само и само да живея. Излезнахме ни от болницата и аз един месец бех много зле от самите лекарства, които приемах, а те ми ги беха изписали до живот. И на следващия месец, когато вече трябваше да хода на тая операция, тогава пак дойде Бог в живота ми, в съня ми. Даже не в съня ми, а направо дойде и ми каза на ухо: аз да не се притеснявам, че операция няма да има. Скенер няма да има, защото скенер е облъчване, от което ще ми повреди мозъка. Че хирурзите ще бъдат в друга тежка операция и изобщо няма да се видя с тях. И аз ставам сутринта и казвам на майка ми. А ние трябваше на втория ден да отидеме. И казвам, тя се ядосва, жената плаче нормално, като всеки родител. И аз се погледнах и почнах да й се смея и казвах: мамо, не се притеснявай. Сега като отидеме, докторите няма да са там. Скенера няма да работи. Бог, викам, ме изцери. Бог, викам, ме докосна. Той с нощи беше при мен. А жената си мислеше, че нещо се случва с мен. Наистина имам някакъв проблем. Да, наистина беше така. И когато отидохме там, всичко стана както Бог беше казал. Аз имам епикриза, мога да я покажа. Имам я, с който мога да докажа, че наистина тая болест я имах. И имам и друга, с която мога да докажа, че вече няма и следа от тая болест. Слава на Господа. След моето изцерение, не насочиха ни друга дата. Тогава Бог пак дойде при мен и пак ми каза: не се притеснявай, ти си изцерена. Аз свърших това, което трябваше докторите да свършат. Аз съм с теб и ти си моя. Ти не си на доктора, ти не си на човека, ти си моя. Алелуя. Аз тогава се събудих и събудих и майка си. И започнах да рева и да й разправям. Защото Бог дойде и ми каза, че той ме изцери. Че аз вече нямам епилепсия.